Ама за една жена. Как са? Това е новия Вайо, бе, човек. Не, бе, ти го има да дадат толкова пари за телефона. Тихо малко правя му рекламно клипче. Значи тъчскрин. Толкова много, че взема да набирам някой го... Айде бе, отключи се бе. Ама отключи се бе да те, бе. Мамо, дева, не мога Гледай, да какво става. телефон и бее. И влезнах и почнах Значи- да... О, гледам iPhone. 36 пъти. iPhone. Продължавам на него. Как iPhone, бе? Това е чудо на техниката, бе, човек. Китайски. Китайски с тъчскрин. Бе, какво става? Айде, бе. Приятел. Такава зареди сторайки. Ти си мале, станция взимава. Стане бе, шкъбе. Да. И той го продаде за 800 паунда, бе, човек. За 800 ле. Телефон с търси. Гледай, какво става сега? Гле. Това докато му намериха менюто да се заключа, да го заключи. Това акаунт ще натиска и то почва да... Майка му стара! Гледай, какво става? Да за едно транзистор, Бе. Това лови телевизии, брат. Гледай, какво става? Може да си и почест. Може да си чистиш зъбите и такова, деца. Добре, аз пак не чудо. Значи, един телефон, най-обикновен. Значи представи си колко струва направата му. Nokia-та. Дет ми е купити за 90 тона. Нищо особено. А това кречак и случай. Ма човек, то даваш повече за марка, бе. Дали свърля? И това не ми купи, вика, железен телефон, нали ми спреха с бус, че блокира. Той това мога блокира, бе, ти идиот такъв. Това мога блокира и Копче за... това ден и се оправи. Айде, фокусирай. Ян. Копче за телевизия. На момента го изсвърля. Фаща ми телевизия. Батерията, пазиш ли? Стига толкова. Изхвърли се с батерията, че нали го изхвърли целия се с батерията. Батерията не запази. Да нищо не запази, И само си взех... гледай сега какво става, брат. Не, това друга, ама... Гледай. Имам един друг телефон, а моята батерия, понеже в България си купих, забравих зарядник тук и си купих едно зарядно там от това. Батерията е такива речи, направо damn. се издува капака. Това какво е? Телефон ли е? Какво е? Аз не знам. Аз без да говоря, Майка му става. Последната Nokia, дето ми купиха с капач, седи така в нас, нема капача, нема батерия. Стоя какво? С този телефон. Това е телефона чудо. Това е, сигурно, не знам, получило всякакви награди на някакви изложения. Гледай, какво става. И с колко карти? С 2 карти с по 8 гигабайта катата. Бас си майка си. Ама проблема ми са... God damn. Ще използва